Или прави Тубър симулатор. Този клип ще бъде малко по-кратък. Както виждате, тук имам вече по 2 видеа мога да правя. Доста съм се разбил, ще ви покажа. Само да пусна други видеа. Просто да ви покажа какво е станало, какво искам да направя и подобни неща. И това ще бъде за този епизод. По принцип, ето това за сега ми е стаята, че не мога да го обърна. Така. Това за сега ми е стаята. Вижте какво си поръчвам. Ето това зеленото, но то още не е пристигнало и затова го прибирам. Имам тук неща, които са от по 100. Имаме вече PlayStation. Джойстик, то не е PlayStation. Чудя се дали да се взема, за сега нямам, но дали да се взема тук за пред телевизора или да изчакам на 10 левел за диван. Тук да хвана този орел. $4000 гледания ме даде орела. Имам 90 монети. С тези хартиени, нали, пари. С тези хартиени пари за сега събирам да си купя нов компютър. От този от 100 е този. А пък после отново ще събирам 100, но за 100. Ето този. Чудя се на каква игра да играя, затова може долу в коментарите да напишете. А сега ще играем на това. Пъглето, нещо подобно, поне така се казва. Да ми пристигне пратката, така да се каже. И ето, че пристигна. На всеки епизод, по-скоро да, на всеки епизод пишете си отдолу имената и аз ще си избирам по едно, ще го добавям в приятели, защото тук, както виждате, си имам някакви приятели. Които са ми. А пък мен ме е добавил само един човек, мисля. Да. Тук да търся подаръци. Да го сложим. Но първо да махнем това. А пък и да видите какво има зад него. Зад него има гира. Тази камера е за да снимам влоговете и 2 лампи. Опа. Оф. Така. Тук на кое място сме? На 300, още малко и на 29-то. И на първо място е PewDiePie. Тук магазина само нещо да видя. Това билетчета ли са? Май са билети, като е спортно. Сега събирам от тези новите неща да си взема
да взема ето тази картина с китарата или то или какво, то няма просто какво друго. Или пък тези билети някъде на бюрото. А не, по-скоро забравих, трябва ми още един джойстик. Сега ще ви покажа къде ми е другия. Да го добавим още, защото е малък. Така. Ако виждате тук между телевизора и между PlayStation е то. И така, това беше всичко. Аз бях Перчевиджи, абонирайте се, оставете един лайк и до скоро!